Да, но ви трябва 25 лева. Къде е? Фъгъла. Ага, да. Ето го то краси 1-1, бе. Приятеля на Мартин. Ма като му пише, аз не отговаря. Ще вкарам един амбуш. Куче. 995 демича набег, бе. Ох. Не по главата. Тя, че ми се насъбраха малко. Как вика Мартина, Шворцпин. Шворцпин, помниш ли от това? Не всеки знае чужди езици. Примерно. Вало е пример за незнание на чужди езици. Чете всякакъв език, като на български. Браво, бе. Те знам какъв си късметлия, сигурно всеки път го станаш. Ого, 1-2 дем. Амбуш, само заради. Ага. Туп. 624 демидж. 624. 624. Колби. И някакъв янк. Между другото, не знам как още не си дигна, обаче два такива боса ми дигнаха половин кръгче. А на тебе? Еми, 30 левел си все пак. Между другото, ако ти може да го биеш соло, така че ако искаш да дигаш, тук може. Си починя малко, че ми стръпнах ръцете. Monkey Dungeon. К. Ти ги дам ли? Маймуните на тебе няма ти дигат. И те също не дигат. Не вдигат левел, но по-често друг. Не, никакъв шанс нямаме на това левел. Ти 35 и аз 30. Да. Не, как разбра, че бие по 5000? Как разбра, че ще бие по 5000? Между другото, интересен факт за боса на маймуните. Ражда се на всеки час. Ако го убиете, след един час ще се роди. И винаги дропва хорс медал от него. И там някакви колби. Така че ако сте 40 левел, няма да е проблем. Ако отидете и го убиете, седите, логаутнете се, излезете от играта за един час, отидете, разходите се някъде, приберете се още едно хъма. Така, аз в един акаунт бях събрал половин страница хорс медали, които са много пари, но така. Да, плюс 0 някакъв камък. 15к. Как беше Бернс? Ей, това ми трябва за квест, бе. Да. Между другото, много хора в Metin 2 изпълняват всички квестове. Аз не съм така. Изпълнявам квестовете само... само квестовете, които са... само от левелите. Разбирате ли, ето тези, как бяха? Mission 5, Mission 6 и така. На мисия 2. Ти не си ги минавал.
25. Ма, да, мисля, щом стигна 30 лева да ги ръшна до 20 и 25. Еми там си пише какво трябва да убиеш, избираш си какво трябва да убиеш и трябва да ще ги убиваш. Акс. Не си взех. Аз май съм минал толкова квест. Ти го дам ли? Ите ма. Истина. Какво му дропне нещо интересно? Ако дропне Sword Spin или Strong Body, няма влизаме вътре. Да има смисъл, от него ще си имаме пари. Между така сме се оговорили с Powerboy. Когато книга дропне, освен ако не ни трябва, я продаваме и делиме парите на две. Това е също начин за развитие в Metin 2. Намирате си приятел, ама свестен, на който да му имате доверие и така биете заедно метини и ако дропне нещо по-интересно, го делите на две. Зависи от камък. И около 1,5 милиона. Също. За лоря. Уау. Какво имаме? Покажи. За 25 или 36 или за коля бе? Ма на мен или на тебе пана? Ми трябва. По-тихо бе, по-тихо бе. Ще си щупиш пръста бе. Бият ли ти арчерите на къвнемичи? И чаква по-свестно. Викаш с повече герско. Повече итеми. Как би имате панталони и татуировка? Тата си имат на ръката. Имат и някаква лента на главата. Еми, кой знае? Да, бе. Тата са... Да, ти лук и сега ще тръгне по-бързо от тях с истински лук. Между другото ми е интересно къде си върдат стрелите. Май отзади си ги вадят. Не е предвид отзади, задните части. Да. На мене ми дропна един камък плюс 2 и си го сложих на бронята и за щастие съксесно. Браво. За пирс ли беше? Еми за този сервер си супер добре. Все едно в една друга метин, да не казвам минуто, че ще стане рекламация. Все едно там да имаш, как беше, 10% Demi Human.